Да започваме с кукирът сега. Вземете хартиения шаблон, изрежете го и го поставете върху кафявият филц, като приплъзвате по краищата, за да спазвате формата на самия шаблон. За да почнете с очите, поставете в горната част шаблона, отбележете си къде да започнете и почнете да изрязвате. Може да си помогнете и с кръгчето, което ви е останало от изрязването на шаблона. За да почнете другото око, слагате шаблона отново и си отбелязвате откъде да започнете. Носа е по същия начин. Слагате шаблона, виждате откъде да започнете, правите си малък рязарез, махате шаблона, за да не ви пречи и си изрязвате триъгълника, в която ще ползвате, формата, която ще ползвате за носа. Устата е по същия начин. Отново връщате шаблона, отбелязвате си къде и изрязвате отвора. За да си сложите и отделните елементи на очите, носа и устата, ползвате шаблона и изрязвате. За зъбите имате два варианта, като може да ползвате и ваш си, може зъбите да са различни от тези от шаблона или пък да си направите някакви, които на вас ви харесват. Започвате да шиете носа, ползвайте червения конец, за да не личи самия шев. С тропоска може да го направите, ако ви харесва някакъв друг тип шев, го правете с него. Долната част на носа, най-късата част, не я зашивате, защото сега ще пълним. И пълните с пълнежа, като пак оставате долната част да не е пълна. За да започнете зашиването на носа, намерете средата на носа и почнете да шиете от горната част на отвора. Той е като триъгълник, като с едно острия връх. А останалите части на носа покрай двете бедра на триъгълника, на отвора на носа, за да може да има такъв ефект на стърчане. Пак да кажа, прегъвате носа през средата и започвате от острата част на отвора на носа, а пък двете останали части, които стърчат по краищата на отвора, за да стърчи, както се видя преди малко на видеото. Рогата от другото парче филц изрязвате. Ето тук само да кажа, че ако ви остане така, както се вижда пълнежа, просто си повтаряте, уплътнявате си шева, правите си още един шев. Самите рога са на шаблона са две рога. Режете от всеки шаблон по две. Трябва както да си направите две по две рога и да си ги зашиете. Пълните ги. Пак долната част ви остава не зашита, за да може да си пълните. Може да си помагате и с ножицата. И ако някъде видите, че стърчи, както се видя преди малко на видеото, си зашивате. Стърчи от пълнежа, си зашивате отново. Долната част на рогата не я пълните, за да имате място да си ги зашиете след това върху главата. В двата края си поставите рогата и ги зашивате. След това ще ги укрепите и с малкото парче кафяв филц, което ще ви остане. Прегъвате го на две и го зашивате в горната част на главата. Повечко шелове правете на самите рога върху кафявия филц. Може да си мушнете преди това канапа, за да не го правите след това. Канапа, който ще ползвате за връзка. След като го зашиете веднъж, след това го преганете надолу, за да укрепите по-добре рогата. Прегъвате стърчащата част и отново зашивате рогата и за тази част, като и самия филц го зашивате от край до край. Идеята на това прегъване е да укрепите още по-добре рогата. Ако свалите този филц надолу, по-надолу в самото начало, може и да не правите такова второ прегъване, но аз препоръчвам по този начин, защото така става много по-плътно и твърдо
и рогата седат доста стабилно по този начин. За да си сложите двете допълнителни връзки през средата на маската за по-добро укрепване, си режете канапа на две равни части и в двата края на маската си правите малко триъгълниче. То трябва да бъде малко, за да не... Ако е по-голям отвора на изрязване, може да ви излиза възела. Както е показано на видеото, си мерите над устата, за да хванете двете страни да са ви сравнително еднакви, връзките да ви седят от двете страни. Така, брадата може да е както на видеото, а може и да е на парчета. Нарязвате си ги както вие прецените, нанасяте ги върху маската преди да почнете да шиете, за да имате представа как ще изглежда, като си оставяте и мустаци и вежди. Вие си ги преценявате каква дължина да е брадата, веждите какви да са, както и мустаците. Зашивате с светлия конец, разпределяте самата брада и мустаците ги зашийте от двете страни на устата, да не е под носа, защото може да ви пречи. Носът е достатъчно голям, за да не изглежда празно, да няма празно място. От двете страни зашивате добре. Когато зашиете мустаците и вежите, вдигнете маската и разтърсете, за да сте сигурни, че добре сте зашили навсякъде и няма да изпадне. От някое парче може да не сте видяли, че не е добре зашито. Ако има такава ситуация, си ги зашивате още веднъж там, където се налага и си я слагате. Така, вече сме готови с маската, слагаме я, сами си я направихте, поздравявам ви, наистина се радвам, че сте стигнали до тук. Сега сте готови да гоните злото със собствените си маска. Честито!